Здравейте, казвам се Виктор. Аз съм реално видеографът на Half Magazine, модела на Half Magazine и може би доживотен роб на тази фирма. Събрали сме се тук, за да направим една фотосесия за Прайда, която ще е малко по-необичайна, малко по-странна, по-разчупена и реално наистина се надявам да ви хареса. Казвам се Симона, на 23 години, от град Варна. Занимавам се с моделство и уча право. Този проект ме вдъхнови още от самото начало, защото смятам, че всеки от нас притежава вътре в себе си и мъжка и женска енергия и когато една от тях доминира, става дисбаланс и трябва да се научим да ги балансираме. Казвам се Полина Пилипенко и съм танцор. На 21 години съм и съм от град Москва. Вдъхнови ме да участвам в тази фотосесия. Това, че нещо различно за България не съм го виждала тук да се прави преди. Доста западен вайб има цялата фотосесия, доста out of the box, извън правилата, извън реда. Аз много обичам такива неща. Концепцията за този брой ме привлече с това, че всъщност тя е развитие на една стара концепция, която сме правили за списание Half от преди няколко години с Николета Лозанова, когато я направихме от тази секси жена, която всички я виждат колко може да е тя женствена, в това тя да бъде мъж. Днес ще направим точно обратното, като направим Виктор, добре познатия Виктор, който е един абсолютен мачо, пловец, с големи рамене, с такова излъчване на човека, който може да качи Еверест за отрицателно време, в тази вулчинска рокля. Но идеята на това нещо не е просто да направим един трансджендър или нещо такова, а по-скоро да покажем, че всъщност всички човешки същества сме еднакви. Няма значение от сексуалната ориентация, всъщност много по-важно е душевността и това как виждаш ти света около себе си. И аз за това, когато ми се обадихте въобще да обсъдим идеята, приех с отворени обятия, защото това за мен също е предизвикателство. Най-малкото за това, че ние трябва да надградиме това, което сме направили, както казах, преди няколко години. Това, което ме привлече в тази фотосесия е, че има малка размяна на ролите на мъж и жена, но и същевременно я няма, което само по себе си звучи малко странно. Приех да участвам в тази фотосесия, защото смятам, че това е едно голямо предизвикателство за самият мен, да сложа ето тази рокля и да се опитам да я накарам по някакъв начин да пасне на мен и да не е женско, а мъжкото да остане. Все по-често в изкуството и в модата има тази игра с разменените роли на половете и аз мисля, че това е окей. Това е готино, шантаво, вдъхновяващо и е хубаво всеки да влезе в обувките на другия човек и на другата енергия съответно. В фотосесията, играйки в мъжката роля, се чувствах добре, чувствах се комфортно. Аз обичам да нося костюми, обичам да нося такъв тип дрехи и също гледам да балансирам мъжката и женската си енергия. За играта с размяната на половете мисля, че е нещо доста забавно. Може би малко тъжно, защото мисля, че доста добре описва положението в отношенията между жената и мъж в днешно време. Според мен в днешно време в България е по-сложно да се живее на една жена, тъй като очакванията от нея според мен са повече отколкото преди, защото от нея се очаква да е красива, образована, да може да изгради читаво семейство, да е достатъчно начетена, нали, да работи, да се развива постоянно. Докато преди, може би жената повече залагаше на семейството, да гледа деца и да седи в къщи, докато сега половете се изравниха повече.
Но аз не виждам нищо лошо в това, защото и аз съм доста активен човек. За мен тези ценности са доста окей. Върху обществото има много фактори, които влияят. Било то в спорта, политиката, музиката, театъра, киното. Надявам се, че и с тези фотосесии, които правим, стигаме до хората с това да покажем, че нещата могат да бъдат и по-различни от това, в което те живеят, да излязат от зоната си на комфорт, както самите ние го правим много често в изкуството. Така че всички да се чувстват по-добре на тази земя. Все съм си представил, че жената до мен ще носи рокля, но ето, благодарение на тази професия имам тази възможност да сложа това нещо. Роклята е изработена от Иван Донев, на който съм му страшно благодарен, че изобщо се нави да прави рокля по мъжки размери, нещо, което предполагам и за него е било необичайно. С тази фотосесия ние смятам, че не насаждаме някакви идеологии. Това не е знак на протест, а просто изкуство. И когато е изкуство, смятам, че границите са малко по-различни от тези в реалния свят. В днешно време мисля, че вече излизаме от тези рамки, които са били мъжа да ходи да взима пари, жената да се седи в тях и да готви. Даже са обърнати ролите в днешно време и жените стават все повече, отиват повече към ролята на мъжа. Според мен социалните мрежи развалиха образа на една жена, понеже особено в България много хора обичат да показват някои неща, които са по-различни, нали, чисто визуално, които са наживо и в Инстаграм. Също така живота е станал доста идеализиран и е станала една перфектна излизана картинка. И към доста модели, според мен, се отнасят не толкова сериозно, колкото по принцип по света, тъй като има едно общо прието мнение, че моделите, те могат и да са компаньонки, могат и така да имат няколко неща, които да вършат в ежедневието си, не се отнасят толкова сериозно към тази професия, а цялостно към жена, може би точно тази излизана картинка, която се разминава с реалността и някои чисто естествени човешки черти почнаха да се заличават много от различни приложения. И хората в днешно време може би не оценяват толкова много истинската красота. Най-важното от тази фотосесия е всъщност да има реакции. Няма ли реакции, не сме си свършили работата. Естествено, като във всяко едно нещо, ще има и положителни, ще има и отрицателни, ще има обиди, поздравления, така че аз наистина смятам, че интернет пространството е място, на което всеки има право да изкаже своето мнение. Добре дошло, каквото и да е то. Социалните мрежи са едно от основните неща, които влияят на хората. По-важното е четящия да може да отсее правилното за него такова. Не трябва да вярваме на всичко, което четеме в социалните мрежи и интернет. Това, докато си облечен в рокля, да запазиш мъжкото, тази мъжественост, която лъха от един мъж, докато има две момичета покрай него, облечени в костюми, защото в крайна сметка жените си остават жени, мъжете си остават мъже, независимо от това с какво са облечени. Все повече и повече киното отразява този свят, в който живеем в момента. Всеки си има роля, както в филма, така и в живота. И аз съм окей с това нещо, стига да не се използва с комерциална цел. Обществото в България мисля, че все повече приема LGBT хората и все повече се отварят към тази гледна точка. Моето лично отношение към LGBT хората е, че аз съм окей с всичко. Всеки да прави каквото си иска, стига да не ми пречи на мен. Хората са свободни да се обичат по всякакъв начин. Според мен в България малко се поотпуснаха от към темата на LGBTQ обществото. Повече се приема от преди, но според мен все пак недостатъчно се толерира, не от всички. Радвам се,
че има прайдове в България. Радвам се, че много хора са станали по-отворени към тази тема, повече говорят, повече защитават свои приятели също от това общество. Мисля, че България е на правилен път от към темата на LGBTQ, но със сигурност има още на какво да се работи. Не смятам, че в 24-та година има справедливо равни очаквания към двата пола или всичките полове, които вече са така освидетелствани. По-скоро все още има това, че от жената се изисква тя да бъде домакиня или пък да преспива децата вечер или каквото и да било. Въпреки това има много хора, много жени, които се борят абсолютно равно с мъжете, с мъжките професии, завъртайки се на малко по-голям диаметър около самите нас, ще го видим с прости очи, нали? И няма нужда това да е, защото някой ни го е казал. Прехвърляме, разбира се, и в телевизията, и в театъра, и в киното, където от последните години виждаме как се налага това, че в филмите се поддържат едни квоти, в които трябва да има еднополови отношения, трябва да има цветнокожи, раси различни и така, който по някакъв начин формира мнението и още възприятието на хората, така че да свикват те с това, че има различни хора, че всички сме различни хора, всеки сам по себе си. Не трябва да формира мнението на човека от това дали той е хомосексуален, дали е бисексуален или пък цветнокож, а по-скоро дали той е качествен човек, дали е качествен актьор, политик, спортист, няма никакво значение, защото ние виждаме, че във всяка една професия, всеки един отрасъл има всякакъв тип хора. Ако ние възпитаваме и казваме, че този е лош, защото той еди какъв си, то ние възпитаваме това в обществото като цяло. Все повече и повече продукции позволяват по-голяма и по-голяма свобода, което няма лошо, стига да няма негативен ефект върху подрастващото поколение и цялото това нещо да отива към свободия. Няма да се кривя душата. Не смятам, че един мъж не трябва да се притеснява от интимността си друг мъж. Просто за тази интимност има място и не смятам, че както между мъж и жена, така и между мъж и мъж, не трябва да има прекалено голяма интимност на публични места. От уважение към хората около нас. Със сигурност в днешно време има много дебати от към това дали да се показва толкова голяма част от LGBTQ обществото в филми, книги и сериали. Но според мен това е доста добре, защото показвайки всичко по такъв начин, тъй като и без това LGBTQ-то го имало винаги. Просто не се е говорило толкова много за това. То е хубаво да се натътре на обществото, че това нещо е норма, че това нещо се случва и че това нещо е допустимо и да се вижда, не е нужно да се крие, не е нужно да бягаш от това нещо. И колкото повече се показва, според мен, толкова по-малко хора ще му обръщат толкова внимание, ценно не е норма и ще го възприемат като нещо нормално. Да ви кажа, отговор на този въпрос за приети ли са LGBT хората в България, не мога да дам ясен отговор, защото всъщност това, което аз виждам, е, че са приети. Това, което виждам в социалните медии, виждам, че не са приети. Това, което виждам по телевизията, е трето мнение. Така че, всъщност, всеки сам намира отговор на този въпрос. За тези, които приемат промяната по-трудно, мога да кажа да бъдат една идея по-широко скроени, защото това е неизбежна част от нашия живот. Тя идва без да ни пита и ако се отворим една идея повече, поне тогава, когато идва, ще е по нашите условия. На хората, които много обичат да критикуват, бих казала, че трябва по-малко да ги е страх да излизат от рамката и всъщност всеки може да живее и с тяхното мнение и без него. Мисля, че в днешно време е много пропагандиран мъжкият свят и жените малко или много изземват мъжката роля и започват да се държат доста мъжки. Те малко или много губят нежността си и след това се чудят къде са мъжете. Тя самата, когато има толкова много мъжка енергия, какво търси реално? За всички хора, които не са готови към промяна и които не го възприемат, им пожелавам да спрат да бъдат хейтери. Съветвам им да си разширят кръгозора, да влязат в кожата на други хора, да направят някакви крачки
и да разберат, че не е толкова лесно да буташ, когато си напълно сам, когато нямаш никаква подкрепа до себе си. И въпреки това, хората, които обичат промяната, те са смели хора, защото не ги е страх от отказ, не ги е страх от хейта, не ги е страх да бъдат осъдени, а това е доста сложно. Доста е сложно да бъдеш себе си в днешно време.